Часата малко лесно. Айде да ходим да бягаме. Дерли, do it me, айде. Да ходим да бегаме, бате. Аматьор. Водим своите войни с затворени очи и изглежда май света е полудял. Но каквито и мечти да сме имали преди, вече искам само да те видя пак. Идвам си Худи. още малко и ще бъда. Добре. Сега, айде да ходим да бягаме. Тая лепенка направи да се сложи. Да се сложи. Как се слага това? Не го слагам по принцип това прави. Ако гледаш. Давай, днеска е първи ден, това е фокус. Да потегляме вече. Като с паметник да се качваме в моя звяр и да изчезваме. Хайде да видим моя звяр, какво ще му предложи днеска. Дали ще запали. Пачка. Запали. Айде да потегляме. Радио Веселина днеска нещо не мога да ни предложи хубава музика, но няма значение. Да ходим да бягаме. Бах ти пътищата, човек. Майка му стара. Баси майката. Значи ще паркираме ей тук количката. Сега докато аз си изкарам това яке, накратко да обясня днескашната тренировка, като за първи януари какво ще представлява. Навънка е минус 1 градус, тук може да го видите. И да, значи накратко тренировката ще бъде около 5 км бягане, без почивка, като на всеки километър ще правя по 10 бърпита. И да. Докторе! Его, бе, сега ще ходим да бягаме. А как не, бе? Аре, бе! Добре. Ето го. Опа. Ето го. Успях да го накарам. Въпреки, че не дърпа сале. Къде, бе? Та съм продавач тук, high ticket closer, къде не аз се съгласиш? Пък предстои време аз да взема да загледам, направя някой контузия от първата тренировка от, може би, не знам, 5-6 месеца, не знам. Айде. Предстои времето, като го чакаме, викам малко клипчета да направим ключката. За грането ще го направим след това, може би. И е най-добрата кола. Влизаме с тази кола 2.26, да видим с това ще да излезем. Айде, започнахме. Уздате! Какво време бегаме? Аз съм тичам. Стана ли един коментар? Сочетает расправа здесь в синей форме араб. Железные оковы, да на руки рука. Терпи войну. Колко трябва да 100 на ден. Веднъж ли, бе? А? Веднъж? Не, както ги усетиш. 1 километър, готов. Хайде. Направихме 2 километра, 20 бърпита. Сега да видим кога ще издъхнем. Аз издъхвам.
лек апдейт. Като ще ме боира, сега го слизаме. Ще оцелем, може би. Не знам. Ето, последни. Върнахме се при колите. Последни метри. Лате! Ето ключите ни. Беше наистина от най-теглите неща, които съм правил наскоро. Сега летим кръгчета, за да стигнем финалните 5 км. Не бъде, косата ми е много смешна. Има ли още? Не го чух. Както и да не е ясно. Връщам пак. Но да, накратко мисля да правя по едно бягане по 5 км. Всяка седмица в продължение на 90 дена. Да видя цялото ми как ще се представя на умората. Като целта ми готова ли е? Добре. Като целта ми е да качвам по едно видео в YouTube всеки ден. Като, нали, няма да качвам само как бягам, аз не съм бегач. Ще качвам всякакъв тип видеа. От сорта на някакви влогчета с такива пекания вери. Или как правя, кой се пука сега ще. Кое е, бе? Да, с кучето. Не мога да ги или неща от сорта на как да се създадеш това пръв AI асистент, телефонен асистент и от всякакъв такъв порядък. Но като за първо видео мисля да е това. Благодаря много на всеки, който го изгледа. Не беше едно от най-качествените, може най-добрите видеа, но със всеки ден ще надграждам повече и повече. Благодаря много. Айде, успате!